Здравейте! Днес от Корити ще си говорим за една важна тема за всяка една компания. Как работата да бъде максимално ефективна и по-структурирана. Системата на Корити е създадена именно за това, да бъде практичен помощник, а не просто софтуер. За нас не е важна само теорията, а реалния опит на екипите, които работят с системата ни ежедневно. Затова днес ще ви срещна с Тодор от DLDent. Той е човек, който много ценим, защото подхожда с професионализъм и откритост към всяка една нова стъпка. С него ще си поговорим как премина процесът по внедряване, кое е най-ценното за екипа и какви резултати виждат до момента. Здравей, Тошко! Много се радвам, че точно с теб се виждаме и ще споделиш опита си с Корити. Първо, как си? Как е работата? Здравей, радвам, че ме поканихте. Както обичам да казвам, все по-добре е работата, все по-добре съм и аз. Супер! Радвам се, че те намирам в добро настроение. Ще ни разкажеш ли накратко с какво се занимава DLDent и каква е твоята роля там? Да, ще бъда максимално кратък. Ние се занимаваме с внос и дистрибуция на инструменти, които са предназначени за работа в лаборатории в дентални практики. Работиме директно с фабрики в почти целия свят вече. И нашата работа е това да доставиме максимално бързо качествения продукт до денталната лаборатория и до денталната практика. Това правим ние. Добре. Би ли ни споделил откъде научи за нас и как протече първоначалната ни комуникация? Как научих за вас? Значи, ние работехме дълго време с подобна система, с подобен доставчик, но при нас рязко работата прогресира и нарасна доста и имахме нужда от нови процеси, имахме нужда от награждане. Доставчика не се справяше с тези процеси, затова съм наложил да потърся друго решение. Как ви открих в интернет? Просто извадих няколко фирми, прочетох какво точно се занимават и така ги контактнах. Човек разговаря с ваш колега по телефона, който така доста търпение прави и доста въпроси успя да отговори. Направихме бърза среща и така взех решението. Просто колегата, с който разговаряхме, беше така доста запознат. Добре, сещам се кой може да е този колега. Потвърждавам от първо лице. Добре, с какви предизвикателства се сблъскахте преди да започнете работа с нас? Ние за предизвикателства постоянно се сблъскваме. Въпросът е как се справяме с тях. Да. Много често ни се налагаше да преправяме справки, процеси, фактури, доставки. Това ни се налагаше да преправяме. Тоест системата, която работихме преди, беше чак толкова гъвкава. В момента имаме тази гъвкавост и един процес просто отнемам по кратко време. Тоест говорим за 10 до 15 минути. Това е нещо, което много ни бавеше, защото ние имаме много голям асортимент, може би над 3000 артикули, от които една голяма част са на склад. Добре, да кажем, че сте си оптимизирали доста голям брой от бизнес процеси. По-скоро колегите в офиса им се облегчи работата. Това иначе процесите те си остават, но просто станаха по-лесно се справяме с тях. Какво ви накара да решите, че точно Корити е решението за вашия бизнес? То всъщност аз взех решението и какво ме накара? Накара ме доверието. Тоест, пак ще се повторя, аз задавах доста въпроси, може би глупави, може би и релевантни, но колегата, с който разговаряхме, така беше адекватен, имаше опита и някакси ми вдъхна доверие, че знае какво прави. Това беше нещо, което наклони везните. Ще ни разкажеш ли малко за процеса на внедряването? Толкова ли е страшен, колкото си го мислят хората? Сега ще бъда максимално откровен. По принцип, всеко едно внедряване, всеки сменя някакви процеси и води до някакви сътресения. Това е съвсем нормално. Въпросът е за колко време се справяш с него. Аз, понеже преди ми се случило да сменяме, да интегрираме нови процеси, нещо да се прави в други сфери, аз реално предварително си подготвих хората. Тоест, може би не избързах прекалено много, не изчаках прекалено малко. Знаех, с вас поддържахме връзка, тогава знаех точната дата, когато ще почнем да се случват тези неща. Стартира си. Абсолютно, да. Максимално 10 дни преди това чух всички хора, обясних многократно, говорех и обясних, че ние отиваме на нещо по-добро. Тоест да не се страхуват да очакват по-добри процеси, по-лесна работа, по-адаптивна система. Ние качихме много снимки, много информация, която те да четат там.
Научих ги, просто им казах, че това е нещо, което ще им награди процеса на работа и много по-лесно ще им се случват нещата. Ще си повишат коефициента на производство на терен. Съответно в офиса хората ще са много по-бързи, по-адаптивни и те го разбраха. Просто много голяма роля и това вие, като интегрирате нещо ново, да подготвите хората, да подготвите процеса. Иначе, наистина има известен период на адаптация, но един период, който трябва между 2 седмици и месец, според мен е окей за малка компания. Или в големите компании може да е по-дълъг период, но това е съвсем нормално. Така мисля. Да, така е както казваш, но според теб ключовия момент е подготовката на хора. Има едно правило на 5 пъти, аз обичам да го казвам, предварителната подготовка предотвратява посредственото представяне. Така че това важи за всяка едно начинание. Просто не може от днес за утре да се получат нещата. Винаги трябва предварително да ги подготвяме. Добре. Да. Супер, това е много ново правило. Да, и много е важно не само можеш да го прилагаш. Тоест, много хора знаят, че това не се прави така, но не променят нищо, просто продължават да го правят. Да. Неправилно. А какви конкретни ползи видяхте от корити до сега? Можеш ли да ни дадеш някакъв пример? Ползи видяхме и на терен, и в офиса. На терена ползите са много повече според мен, защото хората са много подготвени. Тоест самата система има толкова много капацитет и толкова много пространство в нея, или как да го нарека, толкова много опции, че ние може да качим всяка една информация от изображение до спецификации на продуктите, докато когато наша колега е при клиента, много лесно може да си погледне, т.е. много бързо става. А в офиса предимството, които видяхме, че анализа и справките са много точни. Всеки знае какво прави, няма хаос. Това е много важно. Защото в хаоса се губи времето, в точността просто не дигаме ефективността. Тоест, подходящата подредба абсолютно. води до по-голяма абсолютно. Системата е добре структурирана, водите, т.е. интуитивна е, водите, няма излишни неща. Корекциите може да се правят с лекота. Сапорта, който има от ваша страна, е супер адекватен, бързо става. Не се чака със седмици. Това е важно. Супер. Какво според теб корити се отличава от други подобни решения? Според мен много е важно това, че не просто ти се хвърля на система и работи, а имаш сапорт, питаш, има обратна връзка, има обучение, показва се. Това е много важно нещо. Това е много важно нещо, като имаш един продукт, да можеш да го развиеш. Не просто, давам ти го, работи с него, но има много въпроси, до което всеки човек по различен начин го разбира. Тоест има индивидуален подход. Това е важно. Добре, супер. Какво би казал на тези, които все още се колебаят да използват корити? Бих им казал да опитат веднага, защото вие имате демо версия, която аз съм разглеждал. И да го опитат. Въобще човек се учи, когато опитва, не когато мисли. Ако ние сега с теб седим и мислим една идея, дали ще стане, ще мислим може би половин час или 1 час или 2 часа, не знам. Но пък излезем на терен и пробваме, за 15 минути ще разберем дали това е окей или не. Да се обадят и да пробват. Действат. Абсолютно. Ако искаш, можеш да добавиш нещо, пожелание или съвет за съвместната ни работа. Бих добавил едно пожелание да бъдете все така проактивни. Супер. Ще бъде. И накрая, ако трябва да опишеш корити с 3 думи, кои са те? Думите, които веднага ме изникват, са подреденост, бързина и ефективност. Много ти благодаря, че сподели опита си с нас. Наистина го оценяваме. Благодаря и аз за поканата.